Варна е сред областите с най-много паралелки по защитени специалности. Повече от половината ученици в България изучават професия след 7-ми клас. За предна година се увеличава делът на професионалните паралелки, както и тези с тем професии и профили. Осмокласниците в професионалните гимназии са над 56% от всички останали. Това е увеличение от повече от 4% спрямо учебната 2019-2020 година, когато за първ път се забелязва повишен интерес към професионалното Съобщих от Министерството на образованието и науката. Това показва изпълнението на план приема в гимназиите след 7 клас за учебната 2021-2022 година. Значително е нараснал броят на учениците, които се подготвят по специалности с очакване досек на пазара на труда. Тази учебна година те са 8483, а през изминалата са били 5425. Най-голям е броят на учениците, които се обучават по такива специалности в областите Пловдив, Варна, Сливен и Стара Загора. Близо 1300 ученици в 70 паралелки в 8 клас се обучават и в защитени от държавата специалности. Техният брой е най-голям в областите Бургас, Варна, София, Град и Стара Загора. Най-голям е броят на изучаващите полевътство, електроп на подемна и асансьорна техника, коробни машини и механизми, корабоводене морско и конструиране, моделиране и технология на обувни изделия.